9 януари тази година талантливият млад изпълнител Рафи Бохосян отпразнува своя 20-ти рожден ден в студиото на Кафе. По този повод екипът на предаването му поднесе вкусна изненада – прекрасна торта под формата на фотоапарат и му направи специален подарък. Избрахме го, защото знам, че освен, че майка ти е професионален фотограф, баща ти е любител фотограф и ти искаш да усвоиш добре фотографията. Правиш ли нещо по въпроса или не? Ами правя, да. Сега първо ще си вземам професионален апарат. Подаряваме ти един ваучер, който е за фотографски курс. Първите 3 урока се снима в студио, след това снимките са външни, пейзаж, репортаж, урок по нощна фотография и накрая се ходи на фотопленер, като твоя е в Троя, Турция. Много благодаря, наистина. Въпреки многобройните си ангажименти напоследък, вече втора седмица Рафи посещава курса по фотография и по всичко личи, че е много запален. Днес имаме студийна фотография, уроки. До сега имахме така главно, да кажем, теоретични уроци. И днес ни е първият така повече практичен урок. И така, готови сме заредени с фотоапаратите и чакаме да снимаме. Интересно ли ти е? Ами да, интересно, защото научавам много неща, които си мислех, че съм знаел, но всъщност почти не съм знаел. Таланта е едно 10% от цялата фотография. Повечето е усърдие, работа. Няма роден фотограф. Повечето фотографии се създават. При нас е много важно индивидуалната подготовка на всеки един човек. Той има нужда от определен насок. Не просто снимайте групата и така нататък. Всеки един има вътрешно виждане на нещата и необходимо да може да видим тази част в него, която трябва да я засилим, за да може да си изкараме от него фотографията. Надявам се в края на урока вече да прави още по-хубави снимки. Пожелаваме на Рафи да запечата със своя фотоапарат още много звездни и паметни мигове в живота си. Ще следим какво е научил. Ще го извикаме тук да ти направи една фотосесия. Да видим. Джужанка?